Най-малко 1080 лева да бъде минималната работна заплата от до година. Размерът се очаква да е такъв, за да се достигне минималното възнаграждение, което трябва да е 50 на 100 от средната заплата у нас. В този момент в един от най-бедните райони у нас, Монтана, започва и кампания във връзка с по-високите доходи. Биляна Борисова е на място и ще ни разкаже повече. Здравей! Здравейте от Монтана, градът и въобще областта и Северозапада, който се слави с най-ниските заплати. Тук е Мариан Каменов, който ще го попитам. Колко трябва да получавате, за да живеете нормално? 1600 лева. Вие работите в момента? Земеделски производителство. За какво стигат и не стигат до сега парите? Почти за нищо, ама горе-доле. Тия заплати, аз съм пенсионер и много малко взимам, но брат ми, майка ми горе-доле ме подръзват. Иначе, ако съм сам, няма да мога да смогна с нищо, нито си мога да се платя водата, нито тока, нищо няма да може. 1600 лева според вас ще ви стигнат, за да живеете? Горе-доле, да. Това е изчисленията, които синдикатите казват. А вие? Това е минимума. Това е минимума. 2000 лева си тева на човек. За човек да се подръжа, иначе няма как. Да, разбирам ви. Към Мария Лазаров, областен координатор на КНСБ в Монтана. 1080 лева достатъчни ли са, за да живеят хората нормално? Не са достатъчни. Здравейте и добро утро на Нова Нюс. Не са достатъчни, защото от 1080 лева се приспадат данъци и осигуровки. И един работещ, например, 15 години, след всички удръжки, които му се приспаднат, той получава някъде около 26 лева, чиста сума. Той получава около 838 лева, като минимума за който е прага на бедността е 526 лева. Което отново е крайно недостатъчно, да, за издръжката на един човек. А как се определя тази сума и трябва ли задължително минималната работна заплата да се обвързва с нещо? Тя се определя по формула, като формулата е следната. Взимат се трето и четвърто тримесечие на предходната година и първо и второ тримесечие на тази година. Събират се цифрите от средната работна заплата за страната, разделят се на 4 броя на тримесечията и след това се умножава по коефициент 0,5. И по този начин се определя минималната работна заплата за страната. Възможно ли е да е по-висока през следващата година или горе-долу към 1080 лева? По тази формула така е изчислено, че ще е 1080 лева. Трябва да бъде 1080 лева. Могат ли обаче всички работодатели да я дават? Защото знам, че и при други репортажи, които съм правила преди време с увеличаването на минималната работна заплата, работодателите са казвали, че се задъхват и не могат. Това не знам. Просто те са задължени да я дават, защото се приема с постановление на Министерски съвет и просто трябва да се съобразят с това нещо. Каква сума е необходима в момента в България за издръжката на един човек работещ? Необходимата сума, говорим за чистата сума, която трябва да получава един работещ човек, е 1454 лева. Чисто, което трябва да получава, но за едно тричленно семейство с един работещ и едно дете, сумата трябва да е 2616 лева. И какво се получава? Това е двойно по-малко? Това е по изчисление, да, и по изследване на КНСБ. Това е малката пазарска кошница. Това е най-необходимото, което човек може да си купи, за да живее. Вие днес и организирате, и среща с граждани. Каква е целта? Това са кампании, които се провеждат във всички общини на област Монтана. Да чуят трудовите, осигурителните права, ако се интересуват за пенсии нещо, ако се интересуват как да получат обезщетение за безработица, всички тези въпроси могат да получат отговори тук. За какво се оплакват най-често хората? За ниските доходи. Ниските доходи са най-големия проблем на хората. До кога ще продължи тук кампанията? Предполагам, че до към 4. Кога ще стане обаче ясно, ще ги взимаме ли тези 1080 лева? На 1 септември трябва да се приеме постановление на Министерски съвет. С това постановление да се определи размера на минималната работна заплата. И от 1 януари 2025 година би трябвало вече да се взимат 1080 лева като минимална работна заплата.
Могат ли да ви подадат сигнали тези, които пък не след 1 януари няма да получават толкова? Могат, да. Могат. Няма проблеми. При нас могат да подават сигнали, както и в инспекция по труда. Ние работим съвместно с инспекция по труда. Сигнала, който се подаде при нас, веднага ще бъде свален в инспекция по труда. Тоест, можеше да потърсят и вашата помощ. Започват да се интересуват хората и да идват тук. Най-вече се интересуват от това, от заплатите си. Дали 1080 лева ще се получава след 1 януари, предстои да разберем. Сега, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите